Здравейте, мили хора! Ние ще приготвим кисело зеле с пресен суджук в гювече на фурна за двама. Моето гювече е за двама. Слагам около 600 грама нарязано кисело зеле. Един кромет лук, нарязан на ситно. По принцип с прас лук става още по-вкусно, но в момента разполагам с стар кромет. Подреждам зелето и лука на редове. В средата поставям пресен смесен суджук, след което допълвам с още кисело зеле догоре. Добавям една чаша зелева чорба и една чаша чешмяна обикновена вода. Овкусявам с черен пипер, дафинов лист, червен пипер. Аз не разбърквам. Пека във фурната около 1 час, след което отварям гювечето и разбърквам добре веднъж. Връщам във фурната и оставям да се пече още, така че общото време да стане около 2 часа. На 180 градуса с долен и горен реотан на студена фурна се слага гювечето и общо се пече 2 часа.